Продължаваме да четем от Шримад Бхагават Гита 12 глава, наречена Бхакти Йога. Миналата седмица прочетахме текст 7 и 8, който Кришна казва на Арджуна, че той спасява много бързо този човек, който му се отдаде и посвети дейностите си на него, като насочи неотклонно ума си и интелигентността си. Показва, съсредоточи ума си единствено върху мен. Върховната личност се използва и цялата си интелигентност за мен. Така несъмнено ще живееш винаги в мен. И в девети текст казва: Мой скъпи Арджуна, ако не можеш да установиш неотклонно ума си върху мен, тогава следвай регулиращите принципи на Бхакти йога. Абхяса йога, казва Кришна. Следвай практиката на Бхакти йога. По този начин ще развиеш желание да ме достигнеш. И ще го Прабхупад обяснява пояснението. В този текст са посочени два различни метода на Бхакти йога. Първият е възможен за тези, които чрез трансцендентална любов са развили привързаност към Кришна, а втория за тези, които още не са развили тази привързаност. На втората група са предписани различни правила за издигане до стадия на привързаност. И ако си спомнете, прочетахме този коментар и го дискутирахме, който Прабхупад обясни кои са тези предписания. За да практикува Бхакти йога, съгласно тези регулиращи принципи, човек трябва да следва определени правила. Като да става рано сутрин. Някой спомня ли си другите неща? Другите елементи? След това какво прави? Да се изкъпе. И след това да влиза в храма или да влиза в, на място, където е предназначено за обожание, за медитация. Да повтаря Махамантрата Хари Кришна, да бере цветя за Бога, да готви и предлага храна на Бога, да вкусва прасадам и така нататък. Има различни предписания, които преданият необходимо да спазва. Трябва редовно да слуша Бхагават Гита и Шримад Бхагаватам. Тази практика ще му помогне да развие любов към Бога и тогава пред него ще се открие пътят към царството на Бога. Практикуващият Бхакти йога според правилата под ръководството на духовен учител със сигурност ще се издигне до стадият на любов към Бога. И в 10-ти текст Кришна казва: Абхясе пи асам мартхо си маткарма парамо бава. Ако не можеш да следваш правилата на Бхакти йога, тогава просто се опитай да предложиш работата, която извършваш на мен. Защото като ми посветиш труда си, ще постигнеш съвършенство. Пояснение. Този, който не е способен да следва регулиращите принципи на Бхакти йога под ръководството на духовен учител, може също да се издигне до съвършения стадий, като работи за Бога. Как да се извършва тази работа, вече бе обяснено в 55 стих на 11 глава. Искате ли да си припомним? Това беше в предната глава, последния текст. Мат карма крин, мат парамо, мат бхакта сангаварджита. Нирвайра сарвабхутешу я самам ити панда. Този, който ми слуши с чиста преданост, освободен от замърсяването на кармични дейности и умозрителни разсъждения, този, който работи за мен, мат карма крин, посвеща работата си на мен и ме превърна в цел на живота си и се отнася приятелски са всички живи същества. Сарва Бхутешу. Той със сигурност идва при мен. Човек трябва да е отзивчив и да помага на разпространението на съзнанието за Кришна. Мнозина предани разпространяват Кришна съзнание и се нуждаят от помощ. Ако някой не може да практикува принципите на Бхакти йога, нека се опита да подпомогне тази дейност. Всяко начинание изисква земя, капитал, организация и труд.
Както в бизнеса човек се нуждае от помещение, от някакъв капитал, който да вложи, от труд и организация, така и в служенето на Кришна са нужда и същите неща. Единствената разлика е, че в материалния живот се работи за лично удовлетворение. Същата работа може да се извършва за удовлетворение на Кришна. И това е духовна дейност. Ако някой има достатъчно пари, би могъл да подпомогне изграждането на център за разпространение на Кришна съзнание или при издаването на книги. Има различни полета за дейност в името на Кришна и човек може да се стреми да участва в тези дейности. Ако не може да пожертва резултатите от труда си, би могъл да пожертва поне известен процент от тях за разпространението съзнание за Кришна. Това доброволно служене за каузата на Кришна съзнание ще му помогне да се издигне до по-висш стадий на любов към Бога и да постигне съвършенство. С други думи, Кришна продължава да дава различни алтернативи, които ще видим още в три стиха. И след това до края на главата, в последните стихове от 13 до 20, Кришна описва качествата на този, който му е много скъп. Т.е. към какво трябва да се стреми един йоги. Като характер и поведение. Но днешния текст, който сега прочетахме, Кришна казва Маткарма Пармаубава. Предложи дейността, която извършваш на мен. Ако не можеш да следваш предписанията на Бхакти. Разбира се, всеки може да извършва поне някои от нещата, които са описани в предния текст и коментар. Тези правила, разбира се, са доста по-обширни и, както Прабхупад казва, човек трябва да влезе в храма и да обожава Бога и затова има предписани методи, които са много детални и изискват специфична квалификация, време, също принадлежности, които се използват за това обожание. Но това е само един от методите на Бхакти, наречен арчана. Арчана йога. Докато другите, като слушането и възпяването или отправянето на молитви, са много достъпни и лесни за всеки. Всеки може да ги прави. И дори да не може да стане рано сутрин, може да го прави през друго време на деня. Това слушане и възпяване. Нали? Всеки има възможност да чете Бхагават Гита и Шримад Бхагават там. Ако има желание. В крайна сметка, просто опира до това. Ако имаме желание, ще намерим начин да следваме дори някои от тези регулиращи принципи. Защото те са достъпни. Възможни са за всеки, независимо от това колко сме заети и колко време, в крайна сметка, с колко време разполагаме. Ако имаме желание, винаги ще може да намерим някакво време да приложим поне някои от тези принципи. Например, ние трябва да ядем храна, за да поддържаме тялото си и да пием вода. И Кришна казва, аз съм вкуса на водата, аз съм благоуханието на земята. Всички вкусови аромати, които ние харесваме, може да ги предложим преди това. В процеса на така наречения на ягия, на жертва. Ние жертваме това, което имаме за удовлетворението на Кришна. И това е Бхакти йога. Бхакти йога използва всичко, което имаме, просто го правим с определено съзнание. Докато в другите пътища на йога, там също има загриженост за това какво се яде. Не е така, че независимо каква йога се практикува, човек не трябва да спазва ограничения, затова в следващите глави Кришна ще говори как храната, която едем, изобщо всички дейности, които извършваме, дори и за поддържане на тялото, се намират в определени гуни на природата и това обуславя нашето съзнание. И ако искаме да удовлетворим съзнанието си, т.е. да го свържем с върховния или да
напреднем в йога, трябва да сме много внимателни. Каква храна ядем, какъв звук слушаме, оставаме да влиза в сърцето ни и така нататък. И в всички видове йога, разбира се, храната, която е предписана, е вегетарианска, но в другите видове гьяна йога, аштанга йога, там няма такова изискване или това не е част от практиката, специфично храната, която ядеш, да я предложиш първо и да я осветиш, за да стане прасада. И особено да го направиш това с любов и преданост, това, което Кришна казва в 9 глава. Ако някой им предложи вода или плод или цвете, с преданост аз ще я приема. И това е отново нещо много достъпно и лесно за всеки един човек. Сега започва пролета и почва да се появяват цветя. Зимбюли, нарциси и други ароматни цветя. Или дори дърветата, които цъфтят, повечето имат ароматни цветове в момента. Просто може да вземем цвете и да го поднесем на Кришна с преданост. И Кришна казва, аз ще го приема. И не изиска кой знак да усилия. Хората обичат цветя, поднасят си цветя, купуват цветя по най-различни поводи. И това може да го направим. Да го направим за Кришна. И затова казвам, че тези правила на Бхакти йога не са толкова трудни, в крайна сметка. А стига да искаме да го направим. Да искаме всъщност да се свържим с върховния в йога чрез Бхакти. Чрез преданост. И, нали, няма как да ни ядем, няма как да ни пием и да имаме взаимоотношения с този свят. Но ако го правим с такова съзнание, че искаме да удовлетворим Кришна, тогава дейностите ни се пречистват. Кришна ги приема. Те стават директно бхакти йога. Но най-вече, най-директните методи, това са шраванам и киртанам. Да слушаме за Кришна и да повтаряме имената му. И това също е възможно да го правим. Поне може да слушаме, докато нещо правим вкъщи и докато пътуваме, може да си пускаме киртан. И това е шравана. Или да си пеем шравана киртана. Но и ако по някаква причина не можем, тук Шила Прабхупад обяснява как, нали, коментирайки това, което Кришна казва, че човек може да се опита да посвети дейността. Всяка дейност, която върши, и трябва да работим, за да живеем. И човек може да посвети тая дейност. Да прави работата си за удоволствие на Кришна. И с това в Вишну Пурана се казва, че чрез самата дейност, чрез извършването на предписаните задължения, които в традиционното ведическо общество хората са извършвали дейност или професията им била до голяма степен свързана с техните качества, психофизически качества и умения. И когато човек върши нещо, което може да прави и иска да го прави, е щастлив и доволен от това, което прави. Обича работата си, което не е така. Може да го видим навсякъде в днешно време. Не е нещо обичайно. Но ако човек извършва дейността си, с която се изхранва, но го прави, като го посвети каквото и да прави, като го посвети за удоволствие на Кришна, това също става част от процеса на йога. И това е всъщност карма йога, когато посвещаваме дейността, но ако го посветим за удоволствие на Кришна, тогава става бхакти йога. Смесена с карма. И затова е считана за малко по-нише ниво. Нали, първото ниво, за което Кришна каза, е човек постоянно да мисли спонтанно за него. Е да го помни. От любов. Само, че това нещо изисква чисто сърце, в което няма други влечения към нищо от този свят, защото всичко това е изчистено след обикновено усилия в продължение на дълго време.
на един йоги да достигне до това ниво. И когато е достигнато, тази спонтанна преданост и любов към Кришна естествено води до постоянно помнене или използване на ума и интелигентността, които естествено вървят в тази посока. Но докато се достигне това спонтанно ниво, на нас е препоръчено да следваме тези принципи доколкото може. Като Шраванам, Киртанам, слушането, възпяването и тези други, за които говорихме. Божанието, предлагането на храна, вода, цветя и така нататък. И ако не успяваме или можем само някои елементи от това, можем да предложим работата. Която всъщност, дори да следваме принципите на Бхакти йога, трябва също да се опитваме. Да свързваме дейността си. Каквато и да е тя. Да я посвещаваме също. Това означава маткарма кърн. Да ангажираме дейността. И дори да не може да го направим с преданост и да се сещаме за това, когато започваме работата, това е идеалният вариант. Преди да започнем някаква дейност, каквато и да е тя, да си спомняме за Бога и да казваме правя го за теб. И тези напреднали вайшнави или бхакти йоги, които са свързани с Бога, постоянно това е също нещо, което естествено се случва. Защото те са в постоянен контакт с Бога в сърцето. И каквото и да правят, или каквото и да мислят дори, те го свързват с Бога и го предлагат на Бога за Негово удоволствие. Затова и всички дейности са им чисти. Но човек може да го направи след като извършил дейността и да се сети, окей, направил съм тая дейност и резултата от дейността е следният. Ето това е. И го предлагам за удоволствие ново. И затова Прабхупад казва, резултата от дейността ни, или поне някаква част от него, може да го жертваме за да подпомогнем директните дейности за служение на Бога. И тук Шрила Прабхупад дава конкретни примери за това, че разпространението на съзнание за Бога е нещо, което като всяка една друга дейност изисква организация, капитал, място, земя или помещение. И това нещо може да бъде подпомогнато от всички хора, независимо до каква степен те са напреднали в духовното съзнание или връзката си с Кришна. Всеки един човек, който е разбрал важността от това, може да го направи. Или да прави доколкото може. Но така се започва и ако искрено човек пожертва дори нещо малко или го направи като ягия, което е всъщност изключително важно за човешкия живот. Да правим жертва за висша кауза и то каузата за разпространение на знание за Бога, която е най-вища. Когато направим някаква жертва в тази посока, тогава ние самите, дори да не може да практикуваме духовен живот, се установяваме в правилна позиция и много скоро, нали, това, което Кришна каза, аз много скоро го спасявам от океана на раждането и смъртта. Много скоро човек проявява интерес, както Шрила Прабхупад каза, започва да желае, пожелава това, защото в крайна сметка всичко зависи от желанието ни. Но желанието, то не може да се пробуди от само себе си, ако ние не общуваме с хора, които имат такова желание и самите ние не извършваме някаква дейност, която да ни доведе до това пробуждане на това желание, чрез пречистване, защото това желание възниква, когато сърцето достигне определено ниво на чистота. Тогава се пробужда такова желание. Преди това ни интересуват съвсем други неща. И друг тип слушане, помнене, възпяване. Хората, всички хора всъщност обичат да извършват, да слушат, нали, нещо, да слушат, нали, ще музика или да четат или да гледат някакви филми, които разказват някакви истории. Не можем без това.
Има цяла индустрия, която се занимава с това да ни предложи определени истории, които да ни ангажират вниманието. И хората обичат да слушат и си плащат за това. И обичат също да правят киртан, всякакъв вид киртан. Вчера, например, ще се слуша на километър киртана от стадиона, където нали, някаква група хора, хиляди, повтаряха една и съща мантра. Няма да я казвам сега. Имаха инструменти, и то силни ударни инструменти. Буквално се чуваше цялата Борисова градина. И този киртан, те го правят с голям ентусиазъм. Това можеше да се чуи по вибрацията, подкрепен с различни субстанции и други. И се чуваше далече, нали? Не, без усилване. Просто от така силния ентусиазъм и желание на много хора. И те възхваляваха. Възхваляха нещо, което има много скъпо, очевидно. И нещо, което им дава. И това е също специфичен киртан. Но за да стигнем до киртана, който е насочен към душата и Бога, и връзката с Бога, ни трябва да се пречистим. Ако отидем нали, при една от тези група от тези хора, които са екзалтирани в момента от техния специфичен киртан. На практика ми напомни, всъщност се сетих как като бяхме в Джайпур сега, съвсем скоро и сутринта ни отивахме в храм, за който Шрила Прабхупад пише в коментарите в Багава там, как в миналото богатите хора, царете, управниците са правили възможно така, че всички хора да участват в слушането и възпяването на Бога от ранни зори. Нали? Когато станат, и самия стих беше за това как известен цар, предан на Бога, бил събуждан с киртан и т.е. обичал да се събужда така, като слуша за славата на Бога. И Прабхупад каза така и може да видим в Джайпур, храма на Говиндаджи, който е построен така, че е директно срещу царският дворец и царя, когато стане, първото нещо, което отива да види е формата на Бога в храма. И това нещо продължава до сега, от много време. И до сега може да видим хората, включително и много млади хора. Има е нашият собственик на мястото, където бяхме останали на това малко хотел, че разказваше как все повече млади хора има, което е много хубаво. И когато виждаха пък и някакви хора, идващи от другия край на света, и те с малки деца, които също отиват в храма и танцуват сутрин и се радваха. Но това, за което го казваме, че 5 часа сутринта започва Мангала Арати, първото Арати, церемонията за събуждане на Бога и кирта на тога, и с голям ентусиазъм може да се видят стотици хора, които пеят. Отдалече се чува. И след това, да, може да се чуи има градска градина около самия храм. Но дори след това, като завърши тая церемония и те затварят алтара или храма, продължава да се чува някъде по улиците. Нали? Ние се прибираме и аз излизам и се чува как вървят нали, големи групи хора и скандират. Както скандираха тези тълпи, само че не се чува нещо. То беше в определена мелодия. И си звучеше точно като киртан, едно от пеенията вчера, което слушах, защото се разхождах в парка и нямаше как да избегна този силен звук. И те правиха такъв киртан. В Джайпур също така пееха. Хари, Говинда. Обаче пеят святите имена на Бога. И това е нещо, което ще остане и ще продължи в нашето съществуване и ще ни отведе в крайна сметка до съвършенството. Докато киртана за ЦСК може да ни даде някакво удоволствие, разбира се, за момента, но и ние и ЦСК ще изчезнат. В един момент няма да ги има. Докато имената на Бога са вечни, ние сме вечни и когато правим това киртан, това ще е за вечна полза за нас. И подпомагането на тези дейности или на осъществяването на такъв киртан, както тук, нали, примерно, това е място, където се опитваме да правим киртан редовно или да говорим за Кришна,
И всяка вид подпомагане на такъв тип дейности е също част от бхакти-йога. И това ниво, дори да е не толкова извисено като постоянното спонтанно помнене в любов, ще ни доведе до там. Стига да пожелаем да го направим. И затова, разбира се, е дарено знанието в ведическите писания, където се казва, че посвещаването на работата за удоволствие на Вишну е единствено осмисля дейността, която иначе просто ще ни осигурява нещо, да поддържаме тялото и след това тялото приключва, дейността приключва и нищо не остава. С други думи, загубили сме си времето. Това са думите на Шримад Бхагаватам. Там се казва, че ако нашите дейности, които дори да ги извършим съвършено, нашите предписани задължения, дори да извършим дълга си, който е дарен според тези свещени писания, ако тези дейности не са насочени към удовлетворяване на Вишну или Кришна, те са шрама ева хи кевала. Напразно. Те са просто напразни. Защото резултатът е временен. И затова и стремежа към усъвършенстване на дейността или извършване на дейността единствено за някакви временни цели или за наше удоволствие, дали единствено лично или за разширено, така наречения разширен егоизъм, те няма да доведат тези дейности до, в крайна сметка, до издигане в духовната реализация или до напредък в йога. И затова тук това, което Кришна препоръчва е опитай се да посветиш дейността си на мен. Мат карма парма обава. Ако не можем да направим и това, има ли друга алтернатива? Кришна казва. Следващия текст. Ако обаче си неспособен да работиш това съзнание за мен, опитай се да се откажеш от плодовете на труда си и потърси удовлетворение в селято. Това означава човек, това вече е чиста карма йога. Няма връзка с Бога директно, обаче поне се опитваш да се не привързан към резултата от дейността и да си удовлетворен. С други думи, от това, което човек получава или трупа, трябва да го дава, да го жертва на други. Няма значение, нали? Но тук в по-нататък Бхагавад-гита се препоръчва, че най-доброто е да жертва резултата за по-добра кауза. Идеалният вариант е за духовна кауза, но поне в гуната на доброто. Защото има и благотворителност в гуната на страстта и на невежеството. Примерно в гуната на страстта, ако аз очаквам нещо от това, което давам. Давам ти сега, обаче искам да получа нещо за мен. А в гуната на невежеството, ако дадем нещо неподходящо на някой, който не заслужава и в неподходящо време или с пренебрежение. Примерно някой може да се... Това е така класическо в дарение в гуната на невежеството. Но дори само ако нямаме подходящо настроение, това също е в гуната на невежеството. Примерно някой, който се нуждае истински от храна или от нещо и ние му хвърлям с пренебрежение. Това не е добро дарение, не е благотворителност в гуната на доброто. Тоест трябва да по възможност да жертваме резултатите от дейността, но с подходящо съзнание. В идеалния случай на подходящите личности. Но отказвайки се от резултата, това води до непривързаност и съответно до удовлетворение, защото колкото повече се призвързваме към резултата, толкова повече удовлетворението ни обягва. Ние си мислим, че като имаме повече неща, ще сме по-щастливи, но според шастра, това не е така, в дългосрочен план. За момента може да изпитаме някакво удоволствие, шопинг терапия, като натрупаме някакви неща. Но всъщност истинското удовлетворение идва от свързването с аза и с атма и с параматма, в крайна сметка. А не от свързване с материални обекти или материални притежания. И затова
отказвайки се от някакви неща или давайки ги с така чисто сърце, ние изпитваме удовлетворение. Това е, потърси удовлетворение в себе, то казва Кришна. Сарва карма палатягам. Откажи се от плода на всички дейности. Но това също не е лесно. Човек не иска да се отказва. Скъпо му е това, което е. Аз съм си го направил. Мое. Мое. Няма да го дам на никой. И Кришна казва следващия текст. Ако не можеш да приемеш тази практика, тогава се займи с развиване на знание. По-добра от знанието е медитацията, а по-добър от медитацията отказът от плодовете на дейността, защото чрез този отказ постигаш душевно спокойствие. Още алтернативи тук. Човек може да просто да се опита да разбере какво всъщност представлява същността. И това е развиване на знание в тази посока. Знание за разликата на душата и тялото. Не просто някакво знание. Отново знание за какъв бил резултата от мача вчера. А знание за това кой всъщност аз. Това е призванието на човешката форма на живота. А още по-добро от знанието е медитацията. Каза Диана. Медитацията пък е насочване на съзнанието ни към тази наша същност, кои сме ние. И това са всички възможни варианти, които Кришна ни дава и просто трябва да сериозно това, което той казва, и да опитаме да приложим препоръки в живота си и така да извършваме постепенни стъпки по пътя на йога. Следващите текстове, които започват, са вече конкретните качества, както обясних, които ще чуем следващия път. И те са също много важни текстове, защото ни дават практически указания какво ще означава, ако ние напреднем в йога. Практически. И на много места всъщност се говори за това в Бхагавад Гита, затова тя е много практична книга. Още от втора глава, когато Арджуна пита Кришна, кой е истинския мъдрец, който е постигнал практическо осъзнаване, реализация. И Кришна изброява различни признаци. Нали, защото Арджуна пита как говори, как ходи, какво мисли. И тук също има изброени специфични качества, които след всеки край на всеки стих Кришна казва, този, който действа по този начин, ми е много скъп. Но за това ще говорим следващия път. Имате ли коментари към това, което дискутирахме до сега? Аз имам въпрос. Как се искаш да дадеш дейността си на Кришна, каква е самата практика? Тоест, има ли, ти каза, нали, преди самата дейност, най-добре. Да. Това си го казваш, има ли някаква форма практична, която да се използва? Но искам да нарисувам една картина. Как я посвещавам? Да. Като ума ми през цялото време бяга. Мисля, аз мога да си го кажа. Да. Да изговоря някаква мантра или по някакъв начин да слушам. Няма някакво специално правило за това как да стане в самото посвещание. Въпросът е на настроението. Да. И, основно е вътре. Да. Разбира се, докато правиш самата дейност, ти може да се концентрираш и вече да не помниш точно. Отново, ако няма тази спонтанна привързаност, любов, която е пробудена, която независимо какво правиш, естествено си мислиш за възлюбени. Но ако просто в началото, преди да започнеш дейността, предложиш, сега това го правя за теб. И това е достатъчно. Ако не си доволен от резултата,
Трябва ли да се чувстваш неловко, че си предложил нещо, което... Не, ти предлагаш самата дейност. Знаеш. Вече резултатът, ако е станал такъв, нали, тук има точно такъв текст, нали, в Бхагавад Гита, където всъщност Арджуна е посъветван от Кришна да извършва дълга си. Нали, това, което е най-добър, е неговия дълг е да протектира хората. Нали, той е лидер и трябва да се грижи за хората и в случая трябва да защити справедливостта и така нататък. Което в случая означава да упражни насилие, но той е обучен в това. Той знае как да го направи и как да го приложи по начин, по който е най-добрия за всички. И нали, затова Бхагавад Гита е изговорен преди началото на война, Курукшетра, която обаче нали, е справедлива война и война, която се води по определени правила. В определено време извън места, където живеят хора, цивилни. Е само между войни, спазвайки определени кодове и така нататък. И в крайна сметка резултатът отново е за да възтържествува дарма или справедливостта. И в случая, нали, Кришна го казва на Арджуна, ти имаш право да извършиш дейността си, да следваш дълга си, но не очаква резултата. Тоест, буквално му казва, бий се заради самата битка. И в случая, нали, каквото и да е твоята битка, може да е картината в случая, да не успееш, нали, да направиш както ти точно искаш или както други искат. Въпросът е обаче в самото действие и резултата го оставяш, то не зависи от тебе. Това също е част от тази йога, да не си привързан към самия резултат. Не, че не искаш да стане по най-добрия начин, но когато не стане, направо си каквото. Си могъл, опитал си. И дори да стане, пак не се привъзваш, което е още по-трудно. Няма разочарование. Да. Няма разочарование, ако не стане такова. Нали? Няма привързаност или пък еуфория от това, ако стане, успееш или другите те възхваляват за това. Ти кажеш, да, естествено, аз го направих. И тогава оставаш щастлив, нали, и си доволен от това. Равновесен. В крайна сметка, не, то е естествено, когато човек направи нещо и то е добро, да бъдеш доволен, но винаги осъзнаваш, че ти си всъщност инструмент. И както Кришна казва, директно, аз съм талантът от човека. Нали, каквото и да сме направили, знаем кой е източникът на този талант. И от това сме още по-щастливи, защото разбираме, че сме заслужили да бъдем използвани. И колкото повече нали, се пречистим от този егоизъм, всъщност ние сме доволни от това, че е станало нещо добре, но не сме привързани, нали, дали ще го хареса някой или не, или дали ще ни я възхваляват или не. А ако не стане, също така не се отчаиваме. А продължаваме. Да. Може ли още един въпрос? Да. Понеже в Бхагавад Гита има указани типове храна, които могат да се предлагат на Бог и се харесват от Него. Така ли седят нещата и при дейностите? Тоест, ако примерно един човек е творец, обаче не се занимава с коментари и писане на текстове свързани с божествена възхвала. Тоест, не се занимава с ведически текстове, а да кажа, пише литература или вестникарски дейности, такива по-светски неща. Тогава могат ли пак да се предлагат такъв тип дейности на Бог и харесват ли се въобще или по-скоро трябва да има и някаква нотка на като божествена проява в това нещо? Божествената проява е, ако осъзнаваме присъствието на Бога във всичко. Нали, това е отново виш етап за реализация, за който Кришна казва след много животи. Йогите достигат до тая реализация. Васудева сарвамити, че Бог е всичко. Така че тези, които са достигнали каквото и да правят, то е свързано с Бога по някакъв начин. Но
когато нямаме тая реализация, се опитваме чрез, нали, това е препоръката тук, чрез съзнателно посвещаване на самата дейност. Сега, ако директно работата ти не е свързана с това да създаваш такива текстове, за които, така, които са посветени на Бога директно, но е друга, да пишеш други текстове, както ти казали, да снекарски и така, това ти е работата. С това си изкарваш прехраната. И ако обаче посвещаваш самата дейност, тя може да не е директно свързана и да отразяваш новини или правиш анализи или каквото и да е там, си я вършиш по най-добрия начин, но осъзнавайки отново, че ако, нали, че самите способности, талант да го правиш това, както тега, ако човек е творец, идват от съвършенството на Бога, ти като се осъзнат за това нещо, това го пречиства, това го духотворява действието. И няма специфични, нали, дейности, които да се каже, нали, тези дейности само. Всяка дейност, всяка професия, разбира се, някои дейности, които са свързани с насилие, ако то не е оправдано, както тук в случая, нали, ако не ти е работа, не си военен или полицай, който трябва да защити другите и заради това трябва да извърши насилие, тогава, ако тръгнеш, нали, да наказваш някой или да убиваш, нали, не ти е работата, това не е дейност, която можеш да я посветиш. Тоест, тя се счита вече за греховно, когато извършваш насилие или примерно убиваш животни за собствено удоволствие, ако не се налага, ако трябва да оцелееш. Да, нали, но иначе просто за удоволствие, ако убиваш, това не можеш да го предложиш като дейност. Но има примери, които са доста фрапиращи, нали, в Махабарата има случай за човек, който по наследство, това му е професията. Всички са го правили в семейство и той наследява това. Професията му е, че е бил месар. Той самия не е убивал, но са му водили животни, той е продал. И обаче, въпреки самата, може да се каже, нечиста дейност, външна, защото се занимаваш с месо и докосваш месо, той самия пише, че не е консумирал, но това му е било професията. И бил много извисен йоги. И цялата история, тя е дълга, няма да имаме време сега да я разкажа, но имал един брамана, млад брамана, който се предполага да има знание за Бога и да е дейностите да са му чисти и така нататък, но той решил да напусне семейството си, докато още е бил млад, и да отиде да медитира в гората. Обаче пренебрегнал дълга си към родителите, защото няма никой друг, който да се грижи за тях. Нали, обикновено те, които отиват в гората, го правят, когато са вече са минали определена възраст, децата им са израснали, има кой да се грижи за, нали, възрастните и така нататък. Тоест няма момент, в който някаква част от обществото е, ведическото общество е изоставено, нали, да няма грижа и подкрепа. Но той го направи, те били възрастни родителите му и страдали от това. И той въпреки това обаче заминал, отишъл и когато това е дълга история, наистина имало с една птица, птицата направила нещо, той е покълнавал, после отишъл да проси, както правят тези учелници. И там помолил, нали, за някаква храна. Жената, която го посрещнала, му казала, ей сега, обаче се забавила много. И когато излязла, той вече бил много ядосан от това, че дълго време чакал, и тя му обяснила, че точно тогава се прибрал съпруга и тя трябва да му на него първо да му предложи храната и после на учелника, каквато е традицията по принцип. А обаче той бил много разгневен, как можа да ме накараш да чакам. И така, изел да и се кара. Обаче тя била изключително благочестива жена, която си следвала задълженията и казала, аз направих каквото трябваше да направя, каквото предписва моя дълг. И ти обаче си изключително горделив. Мислиш, че като напусна родителите си с цел да реализираш браман, си направил най-доброто, или като прокълна една невинна птица, мисля, че така ще напреднеш ли,
И той веднага разбрал, че това не е обикновена работа. Че тя знае за неговото минало, а няма как да го знае, ако няма такова духовно зрение. И той се осъзнал и се извинил и е помолил да му даде духовни наставления. Тя му казва, аз не съм в позицията, в която мога аз да те уча, но ти препоръчам да отидеш при еди кой си в еди кой си град. И той се намира там, ще питаш за него и ще го намериш лесно. И така той е тръгнал, стигнал до това място, разпитал и като намерил мястото, видял, че е един месарски магазин. И бил шокиран. И питал отново, това ли е човека? И тя казали, да, това е човека. Няма друг такъв тук. И тогава той се обърна и питал, ти ли си? Той изпрати ме една жена при тебе. Ми каза, че си много извесен, искам да получа наставление за духовния напредък от тебе, обаче не мога да разбера как е възможно да ти да имаш такава професия. И тогава, това е в Махабарата, тя се нарича, тя също е гита, такива, когато има някой говори, е гита, значи песен, и това е една от тези гити. А тя е кратка, но този месар му разказва, говори за духовния живот, духовния напредък. И в началото му каза всъщност това, да, аз наистина извърша много ниша дейност, но това ми е дълга, това ми е професията от по наследство и аз се правя, но съм непривързан и пак я посвещавам на Бога. Има и други истории, сега се сетих за още една, когато бяхме в друг град в Индия, свещен град Джаганат Пури, и там ни разказаха също за една история, в която отново един брамана, който бил много горделив, минал и видял как един от много нишата класа, които изработват обувки. За да прави обувките, той използвал един свещен камък, шалаграма. Шалаграма е въплъщение на Вишно. И той просто търкал с този камък и брамана бил шокиран. И просто се хвана за глада и казва, моля те, дай ми този камък, това е свещен камък, не можеш да го използваш за обувки, да докосваш, нали, нещо, с което хората си обуват краката. И той, нали, човек от ниша класа казал, не, аз този камък си го използвам отново, пак от поколение, и това са ние камък, и него си го използвам и не го дам. И браво, нали, се чули какво да направи, върна се и му дал злато. Казва, ето ти злато, нали, вземи си много други, дай му го този. И той с неохота му го дал човека. И брамана го взел, сложил го на алтара, почна да го обожава, нали, както е по правилата. Обаче Кришна му се появил в съня и му казал, искам да ме върнеш пак при този човек. Ама как? И той каза, ама той те използва да търка обувки с... И той казал, няма значение, въпрос е, че той докато го прави, си пей. И той казал, пей песни за мене. И аз много обичам да ги слушам. И отново пример за това, че самата дейност, нали, може да е нечиста или ниша, да не може да я посветиш директно, но няма значение от това, ако ти го направиш с съзнание за Бога и по някакъв начин го свържиш, дали като я предложиш, дали като си спомниш Бога, че за да я извършваш, той ти е дал качествата, дали като докато я вършиш, си пееш нещо свързано с него. Така че нали, някои дейности, разбира се, пак как са изключени, са забранени, които са грубо така, греховни дейности, но като цяло няма някакви специфични, където се казва, нали, само тези дейности Бог ни харесва или само тези професии, другите не. Нещо друго? Доколко ще трябва продължим? От 15 до 16.30. Окей, значи имаме още малко и накрая ще направим киртан. Миналия път, понеже споменах за едно произведение от Шрила Бхактивинода Тагор, Шаранагати, което означава пътят на отдаване. И някои предани ме помолиха, ако може да я четем или обсъждаме. И тя има, между другото, на запис, аз един ден я бях прочел и превел така примависта, но има някъде в
Бхакти Санга канала YouTube. А, но така ли е, че може да... Аз това, което казах минали път, е, че човек е добре да редовно да слуша такъв тип песни, които изразяват чувството, разкриват на практика сърцето на, на такива велики извисени бхакти йоги. И по този начин ние развиваме желанието, за което говорихме също и днес. Така, шаранагати, пътят на отдаване. Това е, това са всъщност една стихосбирка, която е издадена по-късно. Първо са излизали отделните стихотворения или песни в едно списание и след това той е публикува през 1893 година. Около 130 години. Преди 130 години излиза. И в първата песен, всъщност, тя е въвеждащата, се изброяват методите на, или на стъпките на отдаване. Нали, казвам, шаранагати или пътят на отдаване и той е обяснен, този път, в един текст, който е от една друга категория шастри, наречени Сатвата тантра, където се, там са описани всички методи за обожание на изображението на Бога, но също така има и много философия и там има такъв стих, който се изброява 6 метода за отдаване. Нали, ако сте се питали, нали, Кришна завършва така Бхагавад Гита, в крайна сметка от всички видове дарма, най-висшата е просто човек да се отдаде. Направо, тика, той казва на Арджуна, изостави ги всички други видове дарма и ми се отдай. И човек естествено да се запита как става това, нали? Питали ли сте се? Как става това отдаване? И има конкретно описано в Лакшми тантра и още в една. Те са един и същ текст на две места. Това са доста стари текстове. И тук Бхактивинода Кура използва този текст и добавя още. И така, започва с първия принцип. Нали, това са, да, принципите на отдаване. Първият се нарича дайня, което означава смирение. Вторият принцип на отдаване е атманиведена. Е отдаване на душата или на себето. Посвещаване на себе си. И да, атма ниведена. Значи буквално предлагам себе си. Аз съм твой. Нали, това е настроение, както и смирението. Определено настроение. Атма ниведена също е настроение. Третия принцип, гоп, тритве и варана, означава човек да приема Бога като единствения поддръжник. Разчиташ на него като на единствения поддръжник. Четвъртия е Авашия Ракшибе Кришна. И това е принципът да имаш, да си напълно убеден, че Кришна е закрилника. Значи две неща те вървят заедно. Че е поддръжника и закрилника. Петия принцип на отдаване, значи това са все отново говоря за настроение, на смирение, на всеотдайност, на приемане или вяра, убеждение, че Кришна е защитника, поддръжника. Петия принцип е бхакти пратикула. Това означава бхакти пратикула бхава варджанангика. Означава, че това, което е неблагоприятно за бхакти, човек го изоставя. Това вече е свързано с нещо практическо. Има дейности, които са неблагоприятни и те трябва да бъдат изоставени. И това е текст от Упадеше Мрита на Рупа Госвами, където той изброя 6 неблагоприятни дейности. Някои сеща ли са? Като пример. Ами, опияти. Тоест, дейност да използваш. Окей. Okay. Добре, това са приемане на някакви неща, които ти замъгляват съзнанието. Ние се опитваме да го пречистим, не да го объркаме и замъглим. Но там в тези 6 специално не е споменато, защото те са доста, нали, различни правила, които може да има за това човек да ги избягва. Но тези
шест специалности, изброени като разрушаващи бакти или йога. В йога текстовете също, в штанга йога са изброени почти същите. Праджалпа, господин Стамбоя. Ага, праджалпа. Праджалпа. Джалпа значи говорене, праджалпа безполезно говорене или специфично означава клюки, клюкарстване, безмислени разговор. Т.е. да използваш жизнения си дъх за нещо, което е безмислено, но не само това. Явно не просто си губиш времето, а има и разрушителен ефект върху самия напредък в йога. Друго? С контрол на езика, пак, да не приемаш повече храна, отколкото трябва. Окей. Okay. Окей. Okay. Прияждането. Да. Прияждането е... прияждането е нещо, което е пагубно за напредък в йога, но... Специално атяхара. Значи, ахара значи ядене, ати значи прекалено. Прекалено много, но ахара също значи и притежание и друго значение. Също така и прекомерното трупане на неща, които са ненужни, също е неблагоприятно. Атяхара праяшаща праджалпо ниямагара. Праяса е другото. Праяса означава прекомерно усилие до изтощение. Някакво усилие, прекомерното усилие също е неблагоприятно. Защото ако човек извършва прекомерни усилия в посока, която е различна от йога, на практика няма никаква енергия за каквато и да е практика. И затова това е голяма пречка. Човек трябва да има енергията и съответното състояние на духа и на ума, с който да може да практикува бакти. Лошо общуване с неподходящи хора. Още не сме стигнали там. Значи, атехара, праяшаща, праджалпа, казахме за праджалпа, че е безмислени приказки, няма агърха. Няма агърха. Зависимост от това как се разгледа това съставно съществително, може да се прочете като няма агърха или няма агърха. И едното означава да пренебрегнеш няма. Няма значи предписанията, които са дадени. Като примерно предписание човек да се въздържа от определени храни или напитки, които нали, не действат добре на ума. Има предписание и ти го пренебрегаш. Ей, какво толкова? Пини си малко. То е добре за здравето. Умерено. Поне близни малко. Ракийка. Умерено, да. Само 50 грама, то е добре. Нищо няма ти стане, ти няма се опия нищо това. Да, прекаления светец, да. И това означава пренебрегваш, обаче не е добре това. А другото е, няма агреха, означава да следващия правила, обаче да не знаеш защо го правиш и да си фанатично следваш правилата заради самото следване. И не разбираш за какво става дума и се те интересуват само правилата. А те са правила с някаква определена цел. Така че двете неща, ние мага гръха, човек трябва да избягва. И, значи, атихара праяшача праджалпо ния мага гръха. Джана санга е общуване с светски хора, с материалисти, които нямат никакъв интерес към духовното и към напредък в йога. Това е джана санга. И човек трябва да избягва, защото такова подобщуване, тук Бхактивинода Тхакура обяснява много подробно, разбира се, не означава просто да си в физическа близост и да вършиш някаква работа с някакви хора, означава да имаш, да разменяш нещо с тях, най-вече съкровени мисли, да слушаш техните съкровени желания, да развиваш приятелство, да получаваш, да даваш особено храна от хора, които са готвили с материално съзнание. Това също приемаш по този начин влиянието на такова съзнание. И другото е лауля. То означава алчност. Тя също пречи.
Или другото значение на лауле означава непостоянство. Непостоянство също е пречка, защото ако не вървиш по пътя, ами спираш, се отклоняваш, също забавя или спира напредък. Та това е бхакти пратикула, да избягваш неблагоприятните неща. След това е свикара, приемането на дейности, които са благоприятни. За това също говори Рупа Госвами. Някои сеща ли са? Те кои са? Обратното е само за общуването, да. Общуването с святи личности или личности, които се интересуват. Следването на такива личности, вървение по стъпката. Друго. Уцахан нищая дайрят. Постоянството, да. Нищият означава постоянство или твърда решителност. Човек трябва да е уверен, твърдо решителен, нищая да е установен. Уцахан значи ентусиазъм. Шрила Прабхупада казва в едно писмо, ако ентусиазма свърши, всичко свършва. И отново пак, хората имат ентусиазъм за какво ли не. И същото е. За да постигнеш, нали, някаква цел, обикновено трябва да се ентусиазиран за това. Няма как да стане без желание, без ентусиазъм. Така че уцахан нищая дайрят означава с решителност да преследваш тая цел. Тат-тат карма първартен означава да следваш предписаните дейности, специално тези, които изброихме Прабхупад, говореше ставане, рано къпане, мантруване и така нататък. И позитивното беше, нали, позитивното общуване с личности, които практикуват бхакти-йога. Така че това е шестото. Значи запомнихме ли? Ако обикновено всъщност оригинално в стиха започват с отхвърляне на неблагоприятното, приемане на благоприятното, приемане на Кришна като закръвник, като поддръжник, смирението и себеотдаването. С шесте пътя. Шесте практики. И тук той добавя 7 и 8. Баджана лаласа. Купнеш за духовно служение. Което обаче, нали, се развива след като има вече сериозен напредък. Този купнеш. Но той е много важен. И накрая сидхи лаласа. Купнеш за духовно съвършенство. И накрая той каза Шри Нама Махатмия. Това е славата на свято име. Всъщност това е цялата стихосбирка от 9 части. Въпроси, коментари, Дус? Да. Имаш един въпрос. Ако се разболееш, може ли да разчитаме, че Кришна ще ни помогне? Тоест, това доверие, че Кришна е закрилникът, дали се прилага в този случай? Разбира се, нали, това е принцип. Принцип на отдаване, че каквото и да стане, Кришна е закрилникът, Кришна ще ни протектира, ще ни поддържа. Това не означава, че обаче сме небрежни и ще опрово пак виждаме с неговия пример. Също лично ни показва, че човек трябва да се грижи за здравето, но когато се разболее, което е неизбежно, защото това е едно от така съпътстващите ни да искаме или не искаме съпътстващи неща, които остават в материалното съществуване. Ахара дни драбхая или те материални дейности са съпроводени с четири, които обикновено не искаме. Това са раждането, болестите, смъртта и старостта. И те болести няма как да ги избегнем. Дори да сме напълно достигнали съвършенство в йога. Пак може да бъдем засегнати от болест, но отново ние трябва да направим каквото може да направим и да разчитаме, разбира се. Всъщност, стандартът на чистата бхакти йога или чисто предано служение, което Рупа Госвами още в началото на бхакти расамрита синдху, на нектарът на предаността или науката за бхакти йога, той казва е
Аня билашита шуням. Човек няма абсолютно никакви други желания, освен желанието да удовлетвори Бога. Чрез бхакти. И какво означава това шуням? Аня билашита шуням. Гяна карма ча навритам. Той изброява, нали, желания за просто за знание или за освобождение. Карма, желания за материални резултати или дори съвършенство в мистичната йога и всичко останало. Всякакви желания, които не са свързани с чистото предано служене, всъщност излизат извън в тази формула. Обаче ачарите коментират, че желание човек да съхрани тялото и здравето си не са противоречиви на чистото предано служение. Или буквално, има един от коментаторите, казва, ако човек се помоли на Кришна да му помогне в ситуация, в която е в беда, може да е някакъв инцидент или болест или нещо такова, това не е против принципа на Утама Бхакти, на най-висшата Бхакти. Нали, но това означава, че пак го правиш съзнание, че това тяло е инструмент, който е необходим, за да се извършва бхакти-йога и затова търсим помощта. Но разбира се, разчитането, че Кришна се погрижи, е част от процеса на отдаване. Но как ще го направи това? Това също трябва да сме наясно, че не може да очакваме той да бъде изпълнител на нашите желания или заповеди, както Прабхупад се изразява, order supplier. Бога е там само за да изпълнява това, което ние наредим. Окей, болен съм, махай болестта. Да, но това заболяване, нали, може да като някакъв вид режимът негов, така че, нали, по някакъв начин не им доведе до някаква реализация или някакво пречистване. Просто защото сме се разболели, разчитаме на само да се оправим до там. Да. Да. Да, това е също една гледна точка. Че това, което ни се случва, трябва да го приемем като нещо, което може да ни помогне да напреднем в реализацията си или да научим нещо, някакъв урок. И обикновено, нали, предане, когато гледа за себе си това, което му се случва, татейно камбасу самикшамана, бунджана еватма, кретам. Това, което аз изпитвам сега, е нещо, което съм си го направил. Аз съм го направил. И затова си го приемам. Ако особено нещо, което е свързано с страдание, като болест и нататък. И обикновено болестите са резултат от негативна карма. Миналото или сега. Нали, ако действаме по определен начин, примерно, ако тръгна да карам в Англия и карам от дясната страна, както когато за първи път отидех и още не бях свикнал и се бях заговорил, по инерция изведнъж гледам, че ми примигат се, че карам на срещото и се сетих на време и си мръднах колата, но ако продължа и се блъсна, нали, това си е директно проявление на кармата ми. Сега в момента правя грешка и има резултат от това. Така че и сега в този си живот, нали, ако не спазвам никакви, т.е. наруша природните закони, нали, за това как тялото функционира и ям не каквото трябва, не когато трябва, не колкото трябва, няма как да не се разболея. И това е всеки един разумен човек. Го разбира доколко следва е друг въпрос, нали, но много често всъщност болести са причина от това. Но някои идват, нали, за това и се говори, ами то генно предразположен или еди какво си, или това е хронично и така нататък. Такъв тип болести са обикновено. Идваме си с тялото си, идва заредено вече с тези неща и те се проявяват в определен момент. Искаме или не искаме. Не, може да минимизираме ефекта, особено в аштанга йога. Там всички тези, нали, част от самите техники, нали, на асаните и на прана яма, особено прана яма, те изчистват
всичко това. И затова е много места в тези ръководства по аштанга йога се казва, и тая асана, само тази асана, като се направи, премахва 85 болести, а пък пранаяма пречиства от всичко, и така нататък. И наистина това работи до голяма степен, но изисква много голяма посветеност. Докато в бакти йога не е толкова фокуса, но това не означава, че тялото е пренебрегнато. И затова и се предполага и бакти йогите да спазват природните закони и да следват принципите на аюрведа или което и да е, нали, наука за здравето, и да го поддържат. Защото иначе знаем, че когато тялото не функционира на физическо ниво, умът също се разстроява. Няма как, докато изпитваш силна болка, да медитираш върху духовнище, някакво адско главоболие или заглобол, нали, някой почва да ти говори, нали, да започне да визуализираш, нали, медитираш за нещо. Единствено мога да визуализирам зъба ми, който, нали, пулсира, и умирам от болка. Така че това е пречка. Нали, тези. Да, затова и в Патанджали говори. Нали, те са, болестите са всъщност пречка. Той ги нарича пречка. Клешас. Има много пречки за напредъка в йога и болестите са така. И затова йога се занимава с това да ги премахне. Но отново, нали, когато се случи, предания не е толкова смутен, впечатлен или пък притеснен, прави каквото може и трябва да направи, нали, за да се погрижи. И оттам татка разчита, нали, нещата дават на място си, но някой път не се случва и това е. И човек дори да е духовно напреднал, има неща, има болести, които ни продължават или направо ни свършват съществуването в това тяло. И това също е. Отново може да е оставено това да се случи от Бога, тая карма, да изживеем и да трябва да научим нещо. И затова да трябва да... Някой път това казват, нали, когато видиш искрен, нали, бакти йоги, прави всичко, дава се, обаче, нали, някаква много сериозна болест и това е. И нищо. Нищо не мога да направя, каквото и да правиш. И някой път съм чувал, нали, коментара ми, може би това е последно в този живот, всичко, което е останало, трябва да се преживее, да се изчисти, за да се отвори пътя, нали, към, нали, да няма нужда повече от материално тяло. Нали, това е извисена гледна точка, но е възможно това да... Но не е задължително. Нали. И няма как да знаем точната причина, или най-вече сигурно е комбинация за някой, който искрено се отдал и върви по пътя на бакти йога със сигурност, за да се случи нещо, защото Кришна сам го казва това. Видим много важен текст. Той казва, че тези йога кшема вахам ихам, аз се грижа да им осигуря това, от което имат нужда, и съхранявам това, което имат. Тоест, той лично поема тая грижа. Нали, знаем тази история. Как един ачария в миналото, учител, коментатор върху Гита, му се сторил прекалено това изказване на Кришна. Защото той казва, аз лично го правя. Лично се грижа. И той се казва, това не може Бога да се занимава така лично с някой, като мене, нали, с всеки. Той го прави чрез негови посредници. И така нататък. Чрез материалната природа или по всякакъв друг начин, но защо точно лично да го направи? Не може да е лично. И така коментирал, че тук не става дума за личен ангажимент, ами че той се погрижва да стане по някакъв начин това. И после отишъл да се къпе, както правят браманите, едно от поредните къпания през деня. И като се върнал, съпругата му през това време било приготвила обяда и щела да му сервира, обаче дошли две момчета. Нали така беше историята? Арджуна Ачария се казва, от Южна Индия. Които всъщност донесли нещо и казали, това е за Пандиджи, носим тук за твоя съпруг едни подаръци, дарове. Може да му сготвиш и
всъщност тя била сготвила, те донесли там някакви неща. И тя им каза, лати, седнете, аз ще ви нагостя вече. И те, не, ние си тръгваме. И тя забеляза обаче, че били имали белези. И тя каза, какво е станало с вас, нали, имате, нали, сякаш някой ви е удрал, нали, с пръчка. И те казали, ами, това питай твоя съпруг. Той го направи това. И тя му толкова прекрасни деца, как може да го направи, не вярвам. И те питай го. И си тръгнали. И тя толкова била шокирана, че почнала да еде след това. И той се върнал, видял, че тя еде преди него, което пак и не е в обичая, нали, да еде сама, обикновено. Нали, и така, какво става тук? И тя, какво става? Първо ти ми обясни, как можа да направиш това с тези прекрасни деца? И той, какво съм направил? Нищо не съм правил. Кои сте? Никой не съм виждал деца. Как така? Едни прекрасни, толкова красиви дойдоха и бяха се едно си ги бил с пръчка. И той, какво? Нищо не съм направил. И обаче, всъщност, той почнал да пита, я разкажи как изглеждаше, точно изглеждаше. И тя казва ми така, като обяснила по описанието, и той разбрал всъщност, че това е Кришна приял тая форма специално, за да го покаже, той лично се грижи и носи. Нали, той казва, ето, нали, това момче е красиво. Казва, ето това са продукти за него, аз лично ги нося. И разбрал, че всъщност това, че е зачеркнал той, лично аз, не го възприял Кришна добре това. И показал, че това е все едно да го биеш, нали, като зачерпнеш неговите думи и коментираш по друг начин. И така, той е много съжалил за едно, че така погрешно разбрал стиха и го коментирал. Още повече съжалил, че не можал да види, нали, Кришна лично дошъл, нали, съпругата му обаче, много късмета е видяла. Кришна и Баларам с брат си пристигнали. Така че да, има такива истории за това, че Кришна лично се грижи за предания. И затова, когато се случва нещо в живота на предани, обикновено ние се опитваме да видим, че той го прави това или оставя това да се случи, дори да е наша карма, с някаква конкретна цел. Не просто да си изживеем наказанието, което е по присъда от минала дейност. А има нещо, което ние трябва да разберем, да променим в нас, в характера си, в разбирането си. Okay. Той се хранили идеалата, защото се черкна. Да. Иначе ще да ги види, ако да дойдат, нали, да му донесат, да, нещо. И поне не вярва, че му носят. Да. И затова не ги вижда. Добре. Благодаря ви. Малко кирта ще направим. Така, прочетахме въведението. Следващия път ще бъде първата песен. От Шаранагати.
Hare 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 Hare
Я полупарки.